Активирай в БНТ Нюз, чуй новините и нашият робот ще ти прочете новините, докато си зает с друго. Свали БНТ Нюз. Утро с новините по света и у нас в 8. Държавни и правителствени лидери се събират в Вашингтон, за да отбележат 75 години от създаването на НАТО. Българската делегация, водена от служебния премиер Димитър Главчев, във фокуса на срещата на върха ще бъде войната в Украина. Държавите членки вече се споразумяха да предоставят на Киев военна помощ на стойност 40 милиарда евро за следващата година. Украинският президент ще присъства на форума, не се очаква обаче Украина да получи покана за членство в Алианса. Това ще бъде последната среща на върха на НАТО за Йенс Столтенберг. На форума се очаква официално да бъде обявено, че от октомври поста генерален секретар на Алианса поема досегашния премиер на Нидерландия Марк Рюте. В Украина днес е обявен ден на траур, след като страната беше подложена на най-масираните атаки от месеци. 41 души са загинали при вчерашните удари. Ранените са над около 170. През цялата нощ продължи спасителната операция край детската болница в Киев. Русия отрича да атакувала болницата. Според руските военни, болничното заведение е било ударено от фрагменти от украинска ракета за противовъздушна отбрана. Украинските власти съобщиха, че са открили парчета от руска крилата ракета. На 60% от сградата на болницата е разрушена. Съобщава се за двама загинали възрастни пациенти и лекар. Украинският президент Володимир Зеленски предупреди, че ще последват ответни действия. Съветът за сигурност на ООН се събира днес заради нападението срещу детската болница в Киев. У нас днес се очаква да стане ясно дали втората политическа сила в парламента ДПС ще вземе решение да направи опит да състави правителство. Вчера Делян Пеевски обяви, че ако се стигне до такава стъпка, той няма да е кандидат за премиер и ще изпратят запитване за подкрепа към всички политически формации в Народното събрание. Заявката на другите политически формации за сега е да не подкрепят мандата на ДПС. Това потвърдиха и от Да България след националния си съвет вчера. Това означава, че коалицията ПП-ДБ няма да даде подкрепа. Възраждане БСП има такъв народ също демонстрират, че такъв опит няма да срещне одобрение. Почти всички политически формации, с изключение на ГЕРБ СДС, заявиха, че вариантът за правителство е експертен кабинет с третия мандат. Децата, които попаднаха в болница след натравяне с бисквити с канабис, са стабилизирани и няма опасност за живота им. Те обаче ще останат под наблюдение в болницата още поне 2 дни. 5 деца и майката на едно от тях, жена на 23 години, бяха приети в тежко състояние. Полицията за сега отказа да коментира случая и взети са опаковките, за да се направи анализ на съдържанието. Това са вещества, които са забранени в България и в много други страни. Разпространението на такива вещества и то под формата на бисквити е много неприятно и е много страшно, защото това е всъщност един преход да се зарибяват децата с психоактивни вещества. Конституционният съд ще разгледа искането за обявяване за противоконституционен избора на Десислава Атанасова и Борислав Белазелков като конституционни съдии. Те влязоха в съда от квотата на Народното събрание и бяха избрани през януари от 49-я парламент. Искането беше внесено от президента и опозицията с мотива, че е противоконституционно да изпълнят пълен 9-годишен мандат. Основанието е, че предшествениците им са останали 2 години след изтичане на мандатите им. Заради парламентарната криза, Народното събрание не успяваше да избере конституционни съдии. Казусът може да се отрази и на произнасянето на Конституционния съд за промените в Конституцията. Подробности за времето днес и през следващите дни след секунди от Павлета Терзийска, а още новини в 9. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.